А сега имам радостта да започнем а, днешното предаване в частта му с анализите и коментарите с колегата Йордан Бързаков, който след малко тръгва към парламента. Здравей! Здравейте! Да не ти да си говорим, ние Добре, сме си здравей. вече колеги от всякъде. Е, а, кажи ни, а, днес, понеже анонсираме в фокуса на вниманието на парламентарния ден и слушването на служебният финансов министр, госпожа Велкова, а вчера стана ясна една така, не знам доколко ще съм точна, бегла представа за рамката за следващата година според визията М -м. на служебния кабинет. Има ли нещо смущаващо, защото определено парламентарните групи не са единодушни в а, подкрепа на тази финансова рамка до година. Смущаващи неща има много, но те не са по вина на служебния финансов министр Русица Велко. Важното, което трябва да знаем за този проект е, че той не залага никакви нови политики. Русица Велко да и решават, че ще продължат политиките най-вече в разходната част, които са използвани до момента от старото правителство, т.е. правителството Петков. Тя призовава обаче тази разходна част за 2023 година да бъде минимизирана, т.е. свита. Стига депутатите в Народното събрание да решат, че а, са готови да го направят. Аз лично не вярвам, че в една очевидно пред изборна обстановка, популизма ще се свие до такава степен, че да има разум достатъчно да се свие разходната част. Наистина тя е огромна, дефицитът за следващата година е огромен, дългът е огромен и най-големият проблем, който може да се създаде такъв бюджет, е проблем пред влизането ни в еврозоната. Тоест, според теб и сега ще гледаме продължаване на схемата раздаване пари на Калпак с идеята този популизъм да им натрупа допълнителна подкрепа от избирателите при евентуални следващи избори, за каквито според мен, наблюдавайки депутатите, се готвят вече в началото на следващата година. Опасявам се, че се стане точно това. Една от, е, един от конкретните примери, които може да задеме, е Русица Велкова залага замразяване на раз, минималната работна заплата на 710 лева, колкото е от да. април месец па, тази година. това е един от основните гадина. акценти. Да. Знаете, че синдикатите, естествено, са против замразяването, искат увеличение Искат 850 увеличение, миним... Да, и нагоре дори. Да. А, имайки предвид особено увеличението ускорение на продължаващите инф, ускорения на инфлацията, но това би било грешка. Би било грешка, но не смятам, че партиите имат смелостта да излязат и да кажат на хората, че ще им замръзят минималните заплати. Да, ще видим. Ще бъде разбира интересен се, да. дебата и в парламента. Между другото, да кажа на нашите зрители, че ти ще имаш готовност, разбира се, да ни даваш веднага информацията от всичко това, което видиш, чуеш в, и в коларите, и в пленарната зала. Ще те очакваме в ефира ни малко по-късно. Искам да обсъдим само преди да тръгнеш, че от Демократична България настоява да се коригира заложен дефицит в размер на 6,6%. Защо те питам? Вчера ми гостува Александър Иванов от ГЕРБ. И от ГЕРБ са си подготвили едни графики. Uh -huh. а, като от старта на управлението на Продължаваме промяната, показват как дефицитът расте, расте, расте и едва ли не а, влизаме в сериозна дългова криза. Или по-скоро прогнозата им е, че ще изпаднем в такава сериозна дългова криза. Доколко това са резонни наистина предупреждения и прогнози или отново политически... А, Значит, ние жаргонно им казваме опорки, но да кажем политическа атака. Първо, uh, ГЕРБ имат навика чисто политически и нарочно да бъркат дефицит и дълг. Да, дефицитът се uh, финансира с дълг, но не винаги това води до дългова криза. Трябва да има предвид, че дори, с, дори да вземе uh, планирания за до година огромен дълг от над близо 16 милиарда, България няма да влезе в дългова криза. България ще продължи да бъде една от трите страни с най-нисък дълг в Европейския съюз и ще отговаря на мастърските критерии за дълг към БВП под 60%. Дългът не е проблем. Дефицитът от своя страна наистина е проблем. Наистина толкова дъл... високи дефицити не сме имали до голяма степен. Та... За тази година той е такъв заради ковид а... мерките, които все още продължават да въжат. Но съм съгласен, че за следващата година може да се опитаме да, да така наречените това економистите му казват да консолидираме дълга или да го свием, а... не е дълга, дефицита, да го свием а... А... малко това, разбира се, зависи до голяма степен от желанието на депутатите. Трябва да има предвид, че, например, финансирането на пенсиите не може да бъде отнето От а, тук обаче само обръщам внимание и ще пристъпим към а, това, което си подготвил типа като график и своя анализ. А, да обърна внимание на прогнозата, която пък направи Симеон Дянков, бивш финансов министр, който каза, ще се наложи да теглим дългове. Лошото е, че лихвите ще достигнат 8%, което е доста сериозно. Аз като не бих могъл да направя така прогноза, но виждаме, в момента миналата седмица, Министерство на финансите изтегли поредна емисия дълг от 200 милиона лева, минахме над 5,6%. Още по -бърш. Трябва да имаме предвид, че това са над, над доходността на италянските ценни книжа, което mm -hmm. м, смятахме, че е нещо невъзможно. Знаем, че Италия има 152% от... към БВП. Тоест, Нивата на, на, на цената на българския дълг поскъпват рязко за последните няколко месеца. Добре, има е, конкретни графики, както казах, които си подготвил заедно с колегите. Сега ще ги видим, ако може да обърнем и на тях е, известно внимание. Минималната заплата остава 710 лева. Това е от е, рамката, която представи. Тя не е представена все още, но която имаме от Служебното финансово министерство. Давайте. Важно е да знам, че предстои увеличение на пенсиите през следващата година с 12%. Това е по така нареченото швейцарско правило, заложено е и минималната пенсия ще достигне цели 524 лева. Виждате, че за последните няколко години имаме много много рязко увеличение на, на, на минималната пенсия. През 2000, мисля, че 2020 година тя беше само 300 лева. Така че за 2-3 години имаме почти двойно увеличение. Това е невъзможно да не окаже влияние върху дефицита. Uh, и тази година не очакваме никаква промяна в данъци и осигуровки, що се отнася до основните пара, като данъците върху mm -hmm. uh, доходите на физическите лица и корпоративния данък. Това е интересно. Вчера министрът, служебният министр на економиката обяви, че ще поиска отпадането на отстъпката от 25 стотинки на литър за зареждане на гориво. Обяснението му беше, че цените по бензиностанциите вече били паднали. Нещо, което аз не съм забелязал особено. С но... 50 стотинки били паднали. Каза вчера, аз и вчера заредих на 3,33 дизел. Не знам да. .е. къде зареждате. Обаче съм сигурна, че този въпрос ще провокира доста любопитни дискусии в пленарната зала. И от БСП казаха, че не е много ефективна тази мярка. А пък Герпък заявиха, че предлагат от своя страна седем мерки, една от които е с левче да паднат цените на горивата, което да видим как ще се. Случи. Аз искам да видя как точно ще бъде измислена тази схема, защото един лев трябва да го дотира някой, някой трябва да го даде. А, само да добавим нещо важно, най-вероятно компенсациите за бизнеса за цените на тока ще останат и през следващата година, дали до юли, дали до края на годината. Това е важно да се знае, че бюджетно не е от травма тези пари идват от свърхприходите на, на енергийните ни дружества. Добре. Гледаме те и те слушаме след малко от коларите на парламента. Добре. Така че очакваме новини от теб. Да видим, първо трябва да се започне с довършване на правилата за работа да. в парламента. Така че, вероятно, на малко по-късен етап, след началото в 10 часа, ще бъде изслушването на служебния да има нещо на интересно. Да, аз съм да. на линия. Чудесно. Успешен работ...